Това е измислена работа. Комунизъм щеше да бъде нещо светло бъдеще в бъдещето. Но не е било комунизъм. Това не казват, че било комунизъм. Те се леват понятия от тази цялата работа. Не е било комунизъм. Имаше всичко и всичко ефтино и качествено. А сега какво говорим? Агнешко дошло, видете къде си, на колко години застояло, фърлят стоки и други работи. Какво да кажем, бедни години бяха и това. Кое? При комунизма беше хубаво, всичко е ефтино. Комунизма беше хубаво, работехме, всичкото беше общо, всеки сет имаше, заводите, работехме там, химкомбината, фабрика Пролет имаше. Това все при комунизма беше. Ефтино, кифета дават, идват по 20 лева дават да може да гласуват хората. Така е. Децата няма да бягат в другите държави. Не продават така чувам хората. Сам две дума, беше спокоен живот. А сега какво стана? Всеки апартамент, слагаме решетки, заключваме се и пак кръци има. Едно време всичките цигани работеха. Сега няма. Работа има, обаче ги мързи. Харесваше да, Тодор Живков много добре се гледа работа. Имаше работа, плащаха добре детските, майчествата бяха добре. Много харесва ми комунизма. Сега в този период, дето когато няма комунизма, не ни харесва изобщо. Аз може би съм била колкото вас, когато хванах този период. И понеже бяхме млади, беше хубаво. В повечето книги пише, че комунизма е утопия. Нали? Как можем да влизаме в магазините, всичко да е равно. И звучи много хубаво. Много хубаво беше. Много хубаво беше. Да, ма сега нищо не става. Че беше всичкото безплатно. Цената на баничката беше много хубава. Имаше много ясни ценности. Имаше много ясен ред в обществото. Човек знаеше кога греши и кога не. Беше отговорен спрямо себе си и спрямо другите. Какво да ви кажа? Вички, аз не знам какво става в тази България. Не мога да кажа нищо. Не мога да ви кажа нищо. Това е всичко корупция. Имаше в училището столова, което съхранихме безплатно. Децата отидаха на почивка пак безплатно. Хора сигурно са били по-доволни, защото са успявали на почивки да идат по два пъти. Имало по-съдоволени финансово са били, не толкова по магазините каквото е имало, но финансово по-съдоволени. Успявали се апартаменти да купуват хората, всичко това сега вече много трудно. Парите бяха хубави. Най-много ми хареса, че всичко беше по-евтино и имаше всичко при комунизма. Всичко беше хубаво. Беше хубаво, беше още хубаво. Края остана не хубаво и тогава дойде демокрацията. Не съм казал, че не ми е харесало. Беше всичкото безплатно и народно. Нямаш никакви хареда. Той стал до безмърша, няма никакви. Друга държава не можеше да, защото трябва да имаш виза. Виза, да. Ти така не пуща. Така, дава виза. Ама иначе беше хубаво, всичко беше ефтино, можем да си позволим тогава да си купим. Да ти кажа, много работи нямаше. Търсиш нещо да купиш, няма. Ами, да, защото бих била на 14 години, може би да. Да, да. Тодор Живков беше супер. За малко. За малко, само за малко. Само за морето ще се върнем и после. Ама това значи, няма как да се върне. Това е най-важното, че няма да се върне. Ами нищо не мога да ви кажа, защото вече аз съм на пенсия. Нашия живот отива. Той че назад няма още. Няма салване. Това е питай, това дядо няма салване. Той не е било комунизъм. Как да салване? В нещо, което не е било. Не го знам. Договор, да. Но нека да ни идеализираме, всяко време си има своите предимства, своите недостатъци. Хубавото на днешното време, и то е много хубаво за вас, е точно този личен избор, който имате.
И колкото повече се подготвяте за него, толкова по-информирано ще го направите. И в този смисъл това е предимството на днешното време. Има различни възможности за избор. И в това е вашия късмет. Сещам се сега, че някой беше казал, че е хубаво да си комунист до 14 годишна възраст. Защото е много идеалистично. Защото е чист идеал. Сега стана България незаменима. Просто парламента не си гледа хората. Няма работа, безработица. Тогава беше ефтино, имаше и за децата, и за нас, имаше и работа. Не бягаха децата в държавите. Няма да е България, няма. Нищо няма да се оправи България. И няма. Това е целият корен, трябва да се махва от това. България няма да стоиш. Това мога да ти кажа. Да ти кажа, че през Тодор Живков време беше по-ниски заплатите, но по-добре беше положението. Сам там да ти кажа. А се само праскат, тока увеличават, и всичко се увеличава и това е. Какъв живот? И ти не виждаш ли живота какъв е? Има всички мъка и мизерия, това е. Живот няма, не коментирам повече. Не се оплаквам от живота си, харесвам го. Диване, казвам ти истина. Бях в Гърция 3 месеца, месата се изядох да се дойде. Труден е живот, това да ви кажа. Нашата свърш, обаче за вас е тежко. Те ли 5 минутки да питаме няколко въпроса? Какви, например? За комунизма. Може да ви задам няколко въпроса? Не. Знаете ли какво е комунизъм? Той се крие, дали го видят.Айте своето мнение. Друг път. За Тодор Живков чували ли сте? Не. Какво мислиш за комунизма? Другите не ми отговарят. Моля ти се. Отчаяни сме. Приятел! Ей, то български народ, бе! Вижте, драги зрители, това по времето на комунизма нямаше да бъде възможно. Така, моите репортери, доволни ли сте от днескашните събития? Да, доста работа свършихме така продуктивно, въпреки твърде голямото време, което ни отми. Но така сме доволни. Какво ще кажеш, Душка? No comment. И така, приятели, така свърши нашия снимачен ден. Надяваме се да ви е харесало видеото и да сте извлекли нещо полезно за вас. Очаквайте още!